Здравейте! Ние сме. И сега? Йоана. Сега ще ви покажем едни плакати! Добре, давай, Яди. Започваме. Ами, това е плакат. Аз не имах нищо. Това е плакат на Кейти Пери. А от другата страна са човекът, който спечели Ангел Мусей. Ангел и Мусей, от които Ангел спечели Dancing Stars. И браво, Ангел! Селена Гомес. А това е Джулия Бочева. Ави? Това е Рита Дор. А от другата страна е една група наречена Lady Mac. Това е Eminem. А от другата страна е Ели Голдвин. Това е Адел и Иван Тишев. Това е не знам. Добре, не знам. Името че фамилията ѝ е Ров. Може да е различна. От друга страна са G2. Не ги харесвам. Тук този Сладур, не му знам името. Остин Махон. Кой? Остин Махон. Остин Махон. И One Direction. Това е Лиди Кол. Това не помня кой беше. Но много харесвам. Това е Джеси Джей. А от другата страна тримата нещастливци Джордж Джонас. Това е Джастин Бибър. И това е Джастин Бибър. Това е Логан Лемар. Това е Логан Лемар. А от другата страна сладката и очарователна Бела Торн. Тези не ги знам. Това е... може да ги. Пък това е... Лана Дел Рей. Това е очарователната и сладка Тейлор Свифт. А от другата страна е Лейди Гага. Лейди Гага. Аз трябва да ви кажа името. Тези... Тези момичета не ги знам, защото са китайци. Това е Шеметен бяг. Това е един младеж. Това е Александра Чандо и една близначка. Не ги знаем. Това е Ники Минаж. И отзад. Коди Симпро. Не му знам фамилията. Това е Деми Ловато. А от другата страна е едно момиче. Ти така прави, бе? Това е Деми Ловато, а от другата страна е Майли Сайръс. Давай. Момиче, давай. Само един. Давай, бе, момиче. Плажен
един филм! А от другата страна са момичетата, които показахме до преди малко. Леди Мак. Аз съм Сандра. Това е Бьонсе. Това е... кой беше? Джони Деп. Да, Джони Деп. Това са сладурите Шеметен бяг. А от другата страна е един мъж. Никой не му знае името. Никой не му знае името. Оли Мърси. Оли Мърси. Това е филмът Тин Вълк. А от другата страна, тези момичета никак не ги знам. Не мога дори да ги разчита. Велина! Това са... Това е Миранда Косгров. А от другата страна е една много известна група. Забравих името, пише я тук. Ако някой може да сте на английски, почетете. Ето, заповядайте. Айде да си това е Джастин Бибър. Отзад е Вход Трон. Това е Зендая. А от другата страна едни трима китайци. Не са трима, повече. Добре, петима китайци. Добре, това е Леди Гага. Това е Канди Атон. Давай. Момче. Това е новата тин звезда в плажен тин филм Рос Линч. А от другата страна това е Рос Линч, да. От другата страна е Джанет Маскарди. Джанет Маскарди. Това е Иван Стоянов. А пък това е Хари Цаваули. Мами, нали знаете, че това вие се подреждат? Да. Да дръпнеш историята или така да разбереш? Така, давай. Това е Карли Рей Джексън. Да, Карли Рей Джексън. А от другата страна е Джеред Лето. Това са Лицео Макс. Тези дори не ги знам или този, не знам. Това са някои хора. Прочетете името на плаката. Това е Тин Вълк. А това е Тин Вълк. Това е Джана Арпхин. А това са сладурите, които са от Шеметен бяг. Не са толкова сладури за мен. А това е един чернокош. А от другата страна Са някакви други. са петинца, един от тях, който си смучи палеца. Какво? Добре. И само пак можем едно... И това е Майли Сайрас на време. Вия. И можем пак само едно да ви кажем. И да е едно, две, три. Чао! Чао, чао! Ой!